Ники, четвърти матч, четвърти гол, откакто се завърна. Доволен ли си? Да, доволен съм. В крайна сметка това е част от моята работа, да бележа гола. Радвам се, че на този етап се получава. И че отбора печели своите матчове. Как видя ти матча днес? Тежък матч, така, матч на повече на нерви, на единоборства и тежък терен. Пак казвам, радостното е, че нашия отбор взе трите точки в битката за място в елита. Това е най-важното, да печелим точките. Върнахте се на първо място все пак. Възползвахте се от грешката на Пирин. Да, но нашата цел, казвам, е не толкова борбата за първото място и борбата с Пирин. Важното е Локомотив да се завърне в елита. А днес беше такъв матч, че ни дава предимство пред останалите преследвачи. Предстои едно дерби с Миньор Перни, което е за първа лига по-скоро, но за съжаление ще го наблюдаваме във втора. Да, предполагам, че ще бъде подобен матч, здрав матч. Надявам се и там работят добре, направиха хубава селекция, но надявам се и там нашия отбор да излезе победител.